Здравейте! Това е втора част от нашето приключение в Будапеща. Който не е гледал първа част, може да влезе в профила ни, да я изгледа, за да може да върви с поредицата. Ние с Маги продължаваме нашето приключение тук, а вие останете с нас. Така, ние станахме преди доста време всъщност. Оправихме се малко, излезнахме навън, хапнахме, закусихме преди малко, да. И сега, понеже установихме, че вчера сме видяли доста от нещата, които всъщност са така... основни забележителности. Да, и които е много интересно да ги видиш тук в Будапеща. Като включвам това, че ние не сме посещавали музеи вътре, понеже не ни е много... Мисля, ние не сме много по тази част с Маги, посещаваме по-скоро външни забележителности. Може да ги видите, както ви казах в първата част на влога. Днес имаме за цел да посетим обувките, понеже вчера не можахме да стигнем до тях. Тези, които са пред парламента или там къде бяха на площада някъде. Да, мемориала. Мемориала, да, който е. След това, не знаем още. По-скоро парламента също трябва да посетим, понеже и него не видяхме в близост. Видяхме го само от круиза, на който бяхме вчера, така че гледайте първа част, защото там са повечето интересни неща. Не повечето, тук също има много интересни неща, загатвам. Ще има днес едно нещо, което може би ще е хайлайта на деня или поне няма така да си мислим. Така че останете нататък да гледате. Аз бях се засилил да го казвам, ама добре, няма да го казвам. Интересно ще е. Поне даже аз може да се вълнувам повече за там. Както и да няма да говорим. Продължаваме. Това тук го оставям обработващия Ники да чуе, че искам да вкарам малко voice-over и да обяснявам на хората. Сега точно хората тази част ще я чуят, а пък отделно ще го вкараш voice-over. В края на улицата, това, което виждате от среща, е рибарският бастион. В първа част ние бяхме доста време там. И е много красиво. Има страхотни гледки, страхотни места за снимки. Уникално е. Посетете го задължително, ако идвате. Наистина е много красиво там. Сградата, която виждате зад мен, е парламента на Унгария. Това е една от най-красивите сгради на Будапеща и е трето място по най-големи парламентарни сгради в света. Този парламент има около 700 стаи и забележете 20 км коридори. Вътре буквално, ако влезнете без гид, може да се изгубите. Направо е уникално. Друго нещо, което ме впечатли и прочетох за тази сграда е, че има 365 кули за всеки един ден от годината. И е строена близо хилядолетие или хилядолетие, нещо такова, от множество хора и е отворен, създаден, завършен вече за честването на 1000 години от създаването на Будапеща. Може да видите, това е една от страните, т.е. това е ширината на сградата, а по дължината на реката е всъщност доста по-огромен изглежда и е доста по-голям. То ние също сме го заснели в... Най-красиво може да го видите в целият му блясък вечер с светлините, които има в първа част на круиза, на който бяхме. Се вижда прекрасно, уникално е. Наистина е много детайлен, както може би повечето сгради тук. Наистина мен ме впечатли страшно много архитектурата в Унгария и по-конкретно, нали, в Будапеща. Там го показваме в пълния блясък, реално в първа част, така че може да го погледнете. Буквално не се събира на камерата, когато сте пред него. Наистина, толкова е огромен. Снимам ви малко по-отблизо, за да видите детайлите на сградата. И всъщност на нас ни направи впечатление сградата, която се намира и зад парламента. Една от двете сгради, понеже едната е в ремонт, както виждате, една от двете сгради е сградата на Министерството, а другата е сградата на правосъдието. И тази, която е точно тук, е уникална. Наистина
На живо може би е доста по-красива от това, което виждате, но наистина е много впечатляваща и тя. В непосредствена близост до парламента е и Маргарет Бридж. Това е единият от мостовете, който свързва Будапеща и Пеща, така де Буда и Пеща, преди да стане Будапеща. Извинявайте. Както виждате, по реката постоянно има лодки. Това са такива круизи, които можете да си наемете. Всеки е различен. Има най-различни видове с най-различни включени неща вътре и е много приятно. В първа част ви го обясняваме това нещо. Да, но аз исках отново да ви го кажа и да ви го покажа. Да, това е, както виждате, и отсреща частта, която е била Буда само преди сливането на града. Също е доста впечатляваща и красива. А ето там, отсреща, малко не се вижда, понеже е срещу светлината, но няма как, слънцето пречи. Ето това, там е замъка на Буда. Ние до него не сме ходили и може би сигурно няма да отидем, понеже вчера посветихме времето си на тази страна на града. Искаме други неща да видим. А това е най-известният мост, всъщност първият мост, който е служил за свързване на двете части на града преди години. Това е китайският мост, така е наричан от туристите, понеже много наподобява с символите, които има и изработката на китайски мост. И така се остава във времето. В момента се намираме на едно място, което е наистина доста въздействащо и има силна история. След малко ще ви разкажа за него. Първо ще ви го покажа, може би доста от хората са запознати. Или ако не сте запознати, след малко ще ви запознаем, но първо ще ви го покажа. Това е мемориалът на обувките, който е направен на брега на Дунава. Не случайно, както виждате, е доста дълга колоната от тези обувки. Не случайно е точно тук на това място, понеже има история. Точно тук на това място по време на Втората световна война са се извършвали масови екзекуции. Евреи са били убивани по изключително грозен начин, унизително са ги карали първо да се събуят обувките, връзвали са хората в колона един до друг и са ги бутали в водата, но преди това са застрелвали един, който да повлече всички останали и по този начин телата им са падали в реката долу и са оставали, забележете, обувките отвън нарочно, защото по това време е имало много голяма търговска дейност с обувките и хората са ги взимали и са ги препродавали. И до ден днешен е останал мемориала, който е направен през 2005 година, за да напомня за тези скърбни мигове. Минавахме покрай тази красива сграда и решихме да ви я покажем. Това е Националната унгарска академия на науките. Също е доста детайлна сграда и много ни хареса, така че решихме и нея да ви покажем. То тук наистина е валяло от красиви сгради, просто наистина архитектурата е страхотна. Интересен факт тук за Будапеща е, че, както виждате, зад мен е банката на Китай. И не случайно това е така, понеже градът е на такава локация, че търговията и икономиката насърчават много от хората от китайски происход да живеят тук, както и живеят много от обществата за развитие на тяхното образование. И поради тази причина града има страшно много заселили се китайци в него и наистина, като погледнете, се личи по улиците колко азиатци се срещат на всяка една крачка. Така, не знам от кога не сме се включвали, хапнахме с маги, обикаляме и без да искаме се озовахме в този централния пазар, на който всички казват, че е задължително да бъде посетен, когато сте в Будапеща. Ние не мислихме да го посещаваме, но без да искаме се озовахме на него. Така че ще ви снимаме и това. Може да видите
типичните сувенирчета, които ги има навсякъде. Куфари. Ето това е местна храна. Лангус. Представлява като българските мекички. Отгоре с всякакви солени или сладки неща, допълнения, добавки. Ето по този начин изглежда. Тук има и някакви други местни храни. Не сме ги опитвали тях, но гледаме, че доста ги хапват по заведенията. Изглежда добре. Тук има хамбургери. Ето надолу как изглежда. Най-различни клетки с различни видове артикули. Има дрехи, има много сирена. Както виждате тук месо. Всичко на едно. Буквално всичко на едно. Ако ви се пазари много, може да дойдете. Както виждате, отсреща има и ресторант. Ние може би след малко ще излезнем, понеже си търсим кафенце в момента, а не нещо толкова пълно с хора и масово туристическо. Навън заваля и ние на мокри дъжда. Както се вижда, седнахме на едно кафенце на топличко и уж на сухо. Надяваме се да ни е сухо. Търсихме си някакво по-хубаво кафе, не можахме да намерим. Хвана ни яд, че вали и просто седнахме тук. Та исках да ви покажа и цените, понеже ни молите за цени на ресторанти, на кафета, да имате предвид, просто да си сравните цените. Ако идвате тук, да сме ви полезни, за това го правим, за да сте информирани. Показваме ви и така. Да видите хората как се разхождат. Това е кафето. Ето, показвам ви. Има и цените в евро, така че е много по-улеснено. Ако нещо ви хване погледа, може да си спрете на пауза, да си разгледате. Но общо взето, ето виждате на една зелена салата цената. Не знам да има ли смисъл. Ето напитки. Дано сме ви били полезни. Така, включвам се за пети път аз, понеже това е всъщност петия има път да заснема този кадър. На Маги беше сигурно 150 опит, така и не си получи, затова аз ще го заснема, надявам се да няма 6. Както и да е. Ние сме на кафе, понеже навън заваля доста. На моменти спираше, на мен се усилваше, така, както и да е. Стоим се ние тук и решихме да ви кажем, че в Будапеща се намират едни от най-големите натурални минерални извори в Европа. Задължително, ако идвате тук на почивка или на екскурзия, може би трябва да ги посетите. Според зависимост това колко дни има във вашия график, тъй като ние сме тук за 3 дни, 2 от които са пълни. И просто сметнахме, че няма нужда да ги посещаваме, не сме си ги предвидели в графика преди това да се вземем и бански и така нататък. И просто решихме да не идваме, но просто ако вие вече тук, наистина това е много хубаво, защото повечето хора казват, че има адски много, има много голям избор, на доста места може да ги посетите тук в Будапеща. Има такива, които са затворени, има такива, които са отворени. Не извори, термални бани, не извори. Термални бани, добре. А иначе в града има над 100 горещи извора, които са под града. Чувал съм, че в смисъл бяхме гледали едно видео ние преди да дойдем, бях чувал за едно място, на което температурата на басейните е над 35 градуса и казва, че е много приятно, особено за зимно време. Просто аз как се не се правеше това, ние сме си типични туристи, които обикаляме и гледаме забележителности. Та в крайна сметка казваме го на вас, за да може, ако гледате този влог и сме ви излезнали, когато сте търсили Будапеща, да ви дадем малко полезна информация, понеже това е идеята на нашия канал. И само искам да кажа нещо и аз. Кажи. Не, кажи първо. Кажи. Те хората свикнали да ме прекъсваш постоянно, кажи. Искам да кажа, че има една
Има един комплекс, който е огромен, с такива термални бани. И освен, че са минерални изворите, има 18 басейна вътре. Може да си представите за каква големина става на въпрос, така че наистина разгледайте ги и ако са ви в интерес, може да ги посетите. А пък някой от тези термални извори, ако гледа клипа, понеже направихме доста голяма реклама, пишете ни надолу в коментари. Така, ние сме си в къщи вече. Не успяхме да отидем на зоокафето, понеже това не беше хайлайт за деня. Искахме да посетим много това зоокафе с животинките, в което като пиете кафе около вас има всякакви игуани, котки, много готини видове лечуги и така нататък. Не успяхме, защото когато отидахме там, пише, че става само с предварителна резервация и първия свободен час е чак на 14 март. Това е след 2 дни, ние се тръгваме утре, няма как да се случи. Ама нищо не, това ще е от този влог за днес. Ще се видим отново в трета част на нашия влог. Абонирайте се за канала, ако не сте, харесайте, коментирайте.